каза вие в началото на предаването, много висока летва и да не сте чели много книги, много вагони с книги, просто гледайте, слушайте неделник, защото тук е анализът на ситуацията, тук са новините за това, което реално се случва в света. Господин Сидоров, добър ден. Господин Захрадил, господин Цеков. Ами аз не знам колко хора са обърнали внимание на това гостуване на Захрадил, защото това е шефа на консервативния алианс. Той дойде тук да каже важни неща, че битката вече за Европа, съответно и за България, в момента се провежда с идеята за спасяване на Европа. Дали това ще бъде Европа прегазена от мигранти и така една територия, която всеки може да влезе и да прави каквото си иска, или ще бъде Европа, която е Европа на хилядолетна цивилизация, на собствена икономика, сигурност и така нататък. Това ще зависи от тези избори през май до година. Обяснете, господин Сидоров, понятието консерватор. Защото чета, гледам анализи, Волен Сидоров става консерватор, стана консерватор, влиза при консерваторите. Сякаш това е термин, който има нужда от обяснение, господин Сидоров. Може ли да, докато обясняваме, ако може някой от колегите да донесе моята книга «Бумеранга на злото», издадена през 2002, ако не се лъжа, първото издание, 2001 година. Аз там още цитирам Едмънд Бърк. Едмънд Бърк сега за моите коалиционни партньори ще трябва да обяснявам с Google. Е английски философ, политолог, писател, който се обявява против Френската революция. Той така в момента е знаме за консерваторите. Аз съм го цитирал в моята книга далеч преди да направя партия Атака, преди да влезе в оперативната политика. Между другото и преди този блок, в който сега предстои влизането ви, да съществува изобщо. Да го кажем. Даже и да, парадоксално. Преди да съществува този блок, преди да има даже, нали, български представители и така нататък. Какво казва Едмънд Бърк? Той казва, аз ще само един така акцент ще изваря от неговите виждания. Той критикува, той е един от най-яростните критици на Френската революция, която под масонско влияние събаря стария строй против монархията и против религията. Не знам колко хора в България вече знаят, че по време на така наречената Френска революция, това е всъщност репетиция за болшевишката революция, която се прави в Русия 2017 година от подобен тип кръгове хора. 1917. Да, 1917. 1789 е Франция. Бърк казва така, политиката не може да се прави без религиозния морал. Тоест да отделиш религията от политиката, да отделиш църквата от политиката е голяма грешка, защото по време на така нареченото просвещение, всъщност това е едно богоборческо, една богоборческа епоха, всички тогавашни автори, които се представят за много велики умове, това пък е разгледано в другата ми книга «Властта на мамона», там разглеждам един по един всички тези, които сега ги наричат енциклопедични свети и не знам какви. Това са Дидро, това са Русо, това са Волтер, това са хора, които ги цитират като някакви страхотни светли умове. Всъщност, това са богоборци, това са хора, които казват, човечеството може да се развива без Бог, без идеята за Бог. Не ни е необходим, ние сме достатъчно за себе си. И това е идея, която тогава хваща, така, намира почва. В тази идея, понеже се намесват много сериозни икономически сили в тази революция, тази идея тогава побеждава и във Франция се получава нещо, което е го наричат Велика Френска революция. То нито е велика, нито е революция. Това е една вакханалия, убийство на хора, убийство главно на хора от елита, от интелигенцията, просто защото някой се обявява за революционер. Бърк, Едмънд Бърк, англичанин, застава срещу това и казва, това е безобразие, това е антиприродно, античовешко, антирелигиозно, богоборческо. Той днес е малко известен, защото просто цялата система на образованието направена така, че ние да изучаваме Дарвин, да изучаваме Робеспьер,
Всеки такива убийци, защото Робеспьер е един изрод, той е не е нормален човек, Марат и така нататък. Мара е всъщност на френски, но Марат го учехме. Това са някакви садисти, които са изпитвали удоволствие от убийствата. Днес продължаваме да ги изучаваме в историята като някакви положителни личности. Едмънд Бърк не го знае почти никой в България. Не знам колко давайте, хора... Давайте, колеги, прекъсваме ви, защото имаме книгата. Пръсти, да, на пръсти се борят. Еми, това просто припомням, защото тук съм го цитирал. Тук съм го цитирал, само да припомня кога е... Да, това е второ или трето издание. Трето издание, 2003 година. Това е далеч преди да направя партия Атака. Аз съм говорил за консерватизма, то всъщност за консервативната идея, за Бърк, който се противопоставя на Френската революция, е извършена от определени кръгове антихристиански. Всичко това днес намира вече политическа реализация. Дето се вика, аз доживях момента, в който моята идея, защото това, ако това съм го писал 2000-2001 година, значи вече има 17-18 години от тогава, доживял съм до момента, в който тези идеи вече стават политическа реалност. Аз не съм се надявал на това. Казвам си го честно, признавам си. Те стават реалност и не само от това, те стават вече възможната реалност за управление на Европа. Тоест, хората са се осъзнали и това осъзнаване е стигнало даже до елитите, защото едно е хората да се осъзнаят, обаче те нямат трибуна, те нямат възможност за въздействие. Но нещата са стигнали до там, че в тези общества западните, които все пак са свикнали повече да излизат на улицата, българин е по-примерен, той е по-така изчакващ, как да кажем, по-андрешковски, тарикатещ. Докато онези общества са свикнали да излизат и в момента ние виждаме възход, вълна на такива формации като Алтернатива за Германия, като даже такива, които са пронацистки, които искат да върнат звучението на Хитлерова Германия. Дори и те имат успех, защото те се противопоставят, те обаче са отговор на безумното нахлуване на мигранти, което го направи Меркел. Същата танте Меркел, която каза, заповядайте всички, елате тук, вие сте добре дошли. Вилкомен. Макрон, френският президент, е от същата порода. Той казва, това трябва да бъде, заповядайте всички. Това е Соросовата политика. Преди малко видяхме интервюто с Захвадил. Той, разбира се изрази много дипломатично. Каза, аз имам резерви към Сорос, защото човек е... Но добави, видях сам Западните Балкани как влияе на вътрешната политика. След това го добави. Така, аз направих необходимото да го срещнем с премиера Борисов. Борисов му изложи няколко неща, които България е направила. Положителни. От охраната на границата на Европа до това как се справяме без много европейски пари с тази наша функция и в сравнение с други държави, много по-богати от нас, като Италия и Гърция, как по-добре го правим. Той го слуша с голямо внимание, справяне с престъпност, контрабанда, всичко това му беше изложено много резюмирано от Борисов и той слуша с голямо внимание и каза, това е много интересно, много впечатляващо. Той не ги знаеше тия неща. Тоест, нашите постижения тук, защото всеки може да има критики към правителството и е нормално, и така да трябва да бъде. Но всъщност, нашите постижения не се познават. И то не от обикновен чех. Така, от елита, човек, който е президент на Консервативния алианс, който може да каже утре, бе, България е страна, която е направила страшно много. И тук в тая страна има общи усилия, примерно на един Борисов и на Сидоров в една и съща посока. Той може да го каже, защото вече се го видя с очите си. Но за тази цел трябваше да бъде поканен. Трябваше да го поканя. И даже тук, понеже в същия ден излезоха някакви фейсбук писания, че съм свирил на барабани. Аз свирих на барабани и на господин Захрадил.
Бях поканил един оркестър. Има ли снимки да ги покажем? Не, за съжаление няма, но един оркестър, който изпълняваше софт, поп и джаз. Това е страшно скандално, между другото. И сега седнах там и направих, той беше впечатлен, той беше възхитен и каза, че това е такова гостуване не е направил, не е правил друг път. Тоест, такова запознаване, това беше много полезно гостуване, защото той видя с очите си това, което иначе трябва да го чете от по някакви сайтове или по някакви сводки, които зависи кой ги пуска. Зависи кой ги пуска, да, защото за убийството, да. Бог да прости колежката от Русе, но се светкавично се разбрах в целия свят, вече по друга форма написано. Да, че както дори, казате, основното, което прави България, не се разбира. Че дори Борисов заподозря нещо, с което с вас отдавна сме си говорили, че има заговор, действително медиен заговор, България да бъде представена. Ние с вас сме показвали, спомням си в началото още на нашето домакинство на Европредседателството, как България беше описвана задължително България, запетайка, най-бедната страна. България, снимка от циганската махала. Това без значение дали медията е от Германия, Франция, Италия или друга страна. Сега същото го казва Борисов с малко по-дипломатичен тон. В случая, да, това, което възмути Борисов и той свика посланиците за да изрази своето възмущение, беше базирано на донос от българска страна. Да. То не се появи така от въздуха. New York Times, Courier, De La Sera и други подобни издания, те не го написаха така, защото просто е паднало. Той им беше пуснато тук. От кои? От тези същите, които пускат Facebook страници срещу мен. От тези същите, които хваляха павета срещу мен 13-14 година. От тези същите, които в момента злобеят, защото не са във властта, нямат свои министри. Това са кръговете на Сорос, за които Захрадел каза деликатно, че има резерви към него. Това са неговите платени хора тук в България. Uh-huh. Те написаха доноса срещу България и в този донос трябваше света да разбере, според тях, трябваше да приеме, че България тук е станало убийство на разследва журналист и това да възмути всички. И разбира се, като пуснеш един такъв донос, една такава фалшива новина, защото това не е така, ние всички знаем, че убитата Виктория не е разследва журналист, тя беше журналист, но не е убита заради това, че е съвсем друг тип убийство, че имаме циганска престъпност, която не е овладяна, че имаме... Не е назована на първо място. И не е, тя се... Не е разрешено да се назовава. Да, от години да, в МВР е забранено да се изнася информация по етност, да се прави така, дори преброяване или архив. Точно така. Няма тя се засекретява и когато аз поставих този въпрос в Комисията по вътрешни работи, ми беше направена забележка от господин Цветанов, който каза, че ние под етност не делим. Той продължава да изповядва либералната стратегия, че не трябва да се съобщава статистика кой е извършителя. Той е забранено да има такава статистика. Да се прави. Аз ще ви знам нещо отвътре, че направих опит за контакти и покана на част от моите приятели мотористи от София Райдърс, голяма част от които бяха в Русе, бяха в ромската махала. Ами, страх ги е, тъпо да кажа, но не поискаха да го ги издаде. Те са били на разходка. Да, не поискаха да гостуват. Ще стане проблем, ще ни търсят. Ще търсят, защото най-вероятно са наплашени, че не трябва да взимате отношение по темата, тъй като ще се създаде напрежение, етническо напрежение. Вече прочетохме, че цигани с брадви, с не знам какви други уреди са излезли да се бранят, защото са заплашени от незнайно от кого. Ние тази пиеса сме гледали. Тук го виждахме това и във факултето. Имаше моменти, в които видяхме озверели цигани, които с ножове, с брадви, с някакви такива оръжия крещяха агресивно, че ако дойде някой, тук ние сме заплашени, те винаги са заплашени, те са представители заплашени. Въпросът е, че отвън това им беше, това беше стимулирано през всички тези десетилетия. То беше заплащано и стимулирано. На тях им беше казано спокойно, действайте така. Защото аз изпълням, аз все пак съм на човек. Работите заедно, господин Цветанов. Аз изпълням как се държаха те при социализма, същите тези цигани. Те работиха, те си знаеха мястото. Те не смееха по този начин да бъдат агресивни. Не смееха, защото знаеха, че има власт, която ще се справи с тях.
След което им беше казано, правете каквото искате, никой няма да изкаче. То на който да го кажеш, той ще се разпиштоли, нали? Той просто ще премине границите. Оттам нататък да говорим за овладяване на престъпност при положение, че ти си счупил всички възможни ограничителни ограждения или как съоръжения, да ги наречем така, няма смисъл, защото първо засекретяваш кой е изпълнителя, второ им казваш, те виждат, че дори са закрили, защото в момента, в който някой циган извърши престъпление, Хелзинския комитет веднага започва да го защитава. Скъпо платени адвокати, скъпо платени от Сорос, от неговите фундации, започва да го защитават. Същите, които защитаваха и мамите в делото в Пазарлък, също адвокати. Да. Водят се дела срещу България и крайна сметка правителството, властта, МВР, прокуратурата започва да се съобразява с това и казва, тя тук е по-тихо, я по-коротко и така нататък. Аз във вътрешната комисия припомних ужасяващия случай в Литаково, където възрастна жена беше ограбена заради пенсията и от двама цигани. Убита, изнасилена и убита, насечена с брадва след това. И когато аз съобщих името на съдията, който пусна убийците след 72 часа, той ме осъди за уронване на името и на престижа, защото съм му съобщил от парламентарната трибуна неговото светло, кристално, чисто име. При това положение какво да искаме ние? Какво точно да очакваме? Да. Как да очакваме примерно някой пиян такъв цигански младеж да се спре предварително, защото ще се помисли, абе чакай, аз ще отида тук да изнасилям, ще ми сложат примката на врата. Не. Той знае, че винаги може да се отърве. Той знае, че зад него, даже сега в момента съм сигурен, че в случая с този урод, който го направи това, ще застанат адвокати от Хелзинския комитет, които ще го защитават. Те ще бъдат платени от същия този Сорос, към който нашия мил президент на консерваторите има резерви. Той има резерви, аз нямам резерви. Аз съм го наричал спекулант и престъпник още тогава, когато консервативния алианс не е бил създаден. Така че аз нямам резерви. Аз знам, че Сорос работи против нашите нации, държави, нашата идентичност. Тук въпросът е, може ли да се противопостави нещо на Сорос? И ето, че идва момента, в който можем да отидем и да противостоим на Сорос. Аз ще поздравя всеки един американец, какъвто ще да е руснак, американец, южноафриканец, който, както Стив Банън, застана и каза, аз ще направя формация, която ще застане срещу Сорос. Аз призовавам всички националисти срещу това. Ама това бил сега американски интерес. Да, нека да е това американски интерес. Ние, българите, защото сме потърпевши, трябва да се включим в този момент. Ние, ако не използваме този момент, просто не знам дали ще съществуваме следващите 30 години. Тръмп, появата на Тръмп е въпреки обстоятелствата. Каквото и да говорят за него, той е... Ние видяхме каква, тук сме говорили страшно много. Началото имате съмнение дали мейнстрима няма да го натисне, да го погълне, да го плаши. То още плаши. Стои това. Да. Ноември месец предстои, да. Там има избори. Да. Още предстои да видим какво ще стане. Но това е знак, че нещо тръгва да се променя в света, в Европа. И ние трябва да сме част от тази промяна. А не наблюдатели, а не изчакващи. Вашите партньори в Обединени патриоти в момента съзнават ли важността на този исторически момент, защото е точно такъв? Моите партньори в Обединени патриоти до момента не са казали, дай да направим така една патриотична, консервативна или както да наречеш атака в Европа. Един от тези партньори, казвам го честно, защото пред нашите зрители и съмишленици, аз не съм крил никога нещата. Един от тези партньори, Красимир Каракачанов, в разговор се съгласи с това, че ние трябва да сме заедно и че аз съм човека, който може да води тази битка, идеологическа, партийна, изборна и всякаква. Защо не го казва?
Има ли условия? Това е въпрос, който... Има ли условия за първо, за второ място в листа? Трябва да бъде зададен към него. Ами, вероятно има такива условия, които се ги мисли в главата, но по принцип изрази съгласие. Не го казва публично. Казва го в разговор с мен. Другия партньор, Валери Симеонов, не само, че не изразява съгласие, напротив, изразява несъгласие и казва и във вътрешен план коалиционен, и в публичен, че нашето споразумение било за парламентарните избори 17-та. И нищо повече. А дали ще отговори, той не каза, даже не казва и в какъв срок. Неговите думи бяха, поставете ми срок да ви отговоря. Сега нека хората да... Аз значи искал да просто да го направите вице-премьер, защото така се получи. Вие направихте усилите за Обединени патриоти, за да го направите него вице-премьер и после се случиха всички тези неща. Даже, така е. Даже вече не е важно кой кого какво е направил. Тук става дума за някакъв нов етап, в който ние трябва да решим какво правим. Дали ще се обясняваме помежду си, да, кой е по-велик, или ще направим стъпки, които да са в така потока на вълната в Европа. Какво означава, кой е по-велик? Нали, тук преди две седмици само гостува социологът Юрий Асланов, който изкара много ясна категорична таблица с това, кои са припознатите партии изобщо, че съществуват, че ги има. Ами не ФСБ бяха с 0,5% или 0,6%, нещо такова. Да, изобщо такива проценти и кой е по-велик, звучи чак парадоксално комично, господин Сидеров. Да, това са изследвания, които излязоха, които бяха потвърдени и от други агенции. Но това по никакъв начин не е повлияло. Валери Симеонов да каже, да, добре, правим това, което ти мислиш. Добре, след петък чували ли сте се? След конференция? Не сме се чували. И... аз не знам по какъв начин можем да го получим това съгласие. Очаквам го, но не съм аз човека, който ще тръгне да се моля. Бе, моля ви се, дайте сега, вижте какво. За този танц трябва двама, казват. Защото, да, в случая трима, а освен това имаме и фактора ГЕРБ, който партията, която трябва да приеме, че ние отиваме на тези евроизбори не само да докажем нашата коалиция управляваща, да я направим като проекция в Европа, а и да докажем, че това е бъдещото, успешно управление. Въпрос, който и аз зададох. Дали се очертава и това ще успешния ход ЕНП и консерваторите заедно след евроизборите до година? Колко огледален е този вариант на европейско ниво, както тук нашият българския вариант ГЕРБ Обединени патриоти. От една страна имаме дясна партия, съответно дясна наднационална коалиция, която обаче очевидно флиртува с либералните кръгове, ясно подтиквана и коалирана с класическа консервативна патриотична организация. Не е ли едно и също на практика? Доколко и как ще се получи, зависи изцяло от нашите точно български отношения, защото в Европа това става, това ще се случи. Сега в какъв точно мащаб, как точно, не мога в момента да го нарисувам, но ще има някакво управление, което ще бъде дали ЕНП, дали част от ЕНП. Самото ЕНП текат процеси, там либералната част в момента е в по-слаба позиция. А при всички случаи ще има някакво коалиране между част от ЕНП, консерватори и тези партии, които са в момента в друга група. Това са Люпен, Штрахе в Австрия, италианци, фламанци и прочее. Между всички тях аз прогнозирам, че ще стане някакво обединение, което е логично. Сега, как България ще участва, зависи от висотата, на която ще се покажат или няма да се покажат моите партньори. Аз имам предвид не само Симеонов и Каракачанов, имам предвид и Цветанов и Борисов, защото не случайно казвам две имена, не само Борисов, тъй като Цветанов играе една много особена роля в цялата тази история. Той е поддръжник на една, според мен, губеща вече линия. Даже му го казах в очите. Той, понеже каквото се каже от Америка за него е добро, само че Америка не е единна. Ние виждаме, че републиканската партия в Америка не е единна. Ние виждаме, че там стават процеси, които ще определят на къде да тръгне самата консервативна десница в Америка.
Той обаче продължава по една инерция, каквото каже Държавния департамент, а той все още е превзет от хората на Хилари Клинтън. Да. Той не е разбрал, че там има един динамичен процес. Ако утре някой му каже, чакай сега, стига с тия нали, истанбулски конвенции, джендър, защото той искаше да прокара истанбулската конвенция. Циганската интеграция също беше любим термин. Да. И някой му каже от Вашингтон, край на това, както Тръмп каза от трибуната на ООН, край на глобализма, идва ерата на патриотизма. Само, че сега, за хора като Цветанов, трябва, може би, малко повече време, за да го осъзнаят. Борисов го чува това и го вижда, но още се ослушва и гледа на къде ще отидат нещата. Какво ще стане с Германия, какво ще стане с Франция, какво ще стане в Брюксел, кой ще наделее. На мен не е ясно, че това е линията, която трябва да следваме. На моите коалиционни партньори, да не знам вече, и аз не знам дали им е ясно, ако на тях не им стане ясно в близките дни и седмици, те ще загубят от това. Вие неведнъж сте... Аз изследвам пътя. Неведнъж сте повтарял, че европейските избори не се ценят особено високо и не се вижда някаква особена важност у българите като народ. За това говори избирателната активност повечето пъти. Сега, тук е нашето място и като медии. Захващам се за това, че виждам вече в студиото, че господин Спиридонов, който е писател и е издал книга Сатанизъм Unlimited, която е книга предначертаваща особено тежка демографско бъдеще за Европа като цяло, ако нещо не се промени обаче. В тази връзка, господин Сидеров, нашата роля като медиите не е ли да обясним защо са важни предстоящите избори, ако щете от... От гледна точка на спасението на Европа, чисто демографски. Точно това правим. Ние това правим всъщност. И тези избори, които до сега са гледани като външни, европейски, там пращам някой в Европа, този път ще бъдат погледнати по друг начин. Аз това го знам, защото това не е защото ние ще повлияем чак толкова много. Да, ние ще направим каквото трябва. Просто така ще се получи. В България всяка една от партиите ще се стреми да се доказва. Управляващи коалиции и опозиционери, не само, това ще бъдат едни действително кървави избори, в които за всеки един глас ще има битка. И те ще бъдат превърнати всъщност от външни във вътрешни. Това е моята прогноза и ще видим, ще погледнем да видим какво се случи. А колкото до книгата господин Спиридонов, аз съм категорично твърдя, единственият в Народното събрание, не говоря в коалицията малката и голямата, който е чел, не само, а е препоръчал. Затова с удоволствие отстъпвам стола на господин Спиридонов, който да обясни и разкаже защо написал тази книга, защото тезите в нея са изключително важни. Това е книга, която трябва да се прочете от всеки българин. За съжаление, тиражът е бил малък, но аз каквото мога ще помогна да... Второ, трето издание. Значи ще направим нужното да се произдаде неговата книга, защото там има много, много важни неща за бъдещето на България и на човечеството.